Ако опишеш с една дума усещането си сега, какво е то? Пълнота. Динамика. Вълнуващо. Странно. Да дойдат да го изживеят. Трябва да се опита със сигурност. Позитивна емоция. Неочаквано добро. Две думички, но Ако искаш да предизвикаш себе си и да откриеш нови страни от характера си, трябва да го пробваш.